Ето и следващите събеседници в студиото ни, доцент Владислав Миланов, преподавател по езикова култура и история на новобългарския книжовен език в Софийския университет, директор и на Центъра за анализ на политическата и журналистическата реч. Започвам много да внимавам сега вече. При нас е и Веселина Николова, студент в същите направления. Добро утро, добре дошли. Добро утро. Добро утро. Въпросът ми е към двама ви, разбира се. Редно ли е да съдим в крайна сметка политиците, хората, които избираме да ни управляват, било то на национално или пък на местно ниво, за начини, по който боравят с езика ни? Категорично да. И на първо място по езика, може би обществото ни вече е озряло за това, че единствено през речта и през богатото мислене, което тази реч предава, можем да разпознаем политика, неговата ценностна система, да разпознаем неговите послания и чрез тях да достигнем до световете, които ни предлага. Категорично да, казвате и двамата. Само да добавя още нещо към този въпрос и ще чуем и вашата позиция. Можем ли обаче? Защото по-младите днес знаете, че сме заразени всички от уличните и интернет правилата. Така, като цяло трябва да съдим всеки за неговата реч. Без значение той политик ли е, журналист ли е, студент ли е, преподавател ли е. Не ме съдете толкова строго, много, моля. Много е важно човек да може правилно да изрази позицията си чрез езика. Нали, често виждаме нашите политици с агресивен начин на говорене, което вреди. Разбира се, че точно младите са тези, които имат думата, тъй като ние се стремим да образуваме младите и точно те са тези, които могат и трябва да имат думата. Когато младите говорят по някакъв по-особен начин, те го правят, защото това е специфично за тях. Но има места, на които се говори така и има места, на които се говори по друг начин. Ето като споменахте обаче спецификата, да, самият език и начина, по който се използва от една част от политиците, не всички, защото знам, че при някои особеностите са до толкова, че да не може да влязат в общите ни представи за правила, по начина, по който ги има в науката дефинирани, но в крайна сметка това може да се възприеме и като метод за оформяне на личния образ, стратегия, защото и немалко специалисти по комуникации се занимават в тази насока, те ги ориентират, няма как. Тоест, някои от нещата може да са преднамерени. Има много стратегии, има много екипи, но най-важното е, когато един политик говори, без значение дали той е кандидат за кмет, кандидат за общински съветник, кандидат за друг вид избори, най-важно е да разбере, че чрез речта си достига до хората. Вие сам казахте, че днешната действителност и днешната езикова ситуация предполага различни изразни средства и именно тук се крие умението на политика да се умява и да избира онези изразни средства, които са подходящи за ситуацията, в която говори. Защото много често сме свидетели на неуместно говорене, много често сме свидетели на езикова агресия, много често сме свидетели на неумението да изслуша събеседник. Само, че това какъв по важност критерий може да бъде реално за делата на политика? Защото някой може да е много добър администратор, може да е много добър кмет, да си върши нещата, обаче с езика просто да не му се получават нещата. Искани се да вярваме, езикът е най-силното оръжие, чрез което човек изразява мислите си. И ако всички политици владееха силата на езика, тогава светът ни щеше да изглежда по различен начин. Богатата мисъл винаги може да бъде изразена чрез богата реч. Да, ние ще уважим тези хора, които вършат своята работа и в действителност през последните години е много трудно през речта да разпознаваме хората, защото екипите им подготвят текстовете и много често политиците се крият уютно за думи, написани или изречени от други специалисти. Затова трудно ги разпознаваме. Но всъщност умението да говориш е умението да представиш себе си, умението да достигаш до останалите и затова някак си ми е трудно да си представя, че един кмет, който върши добре своя
своята работа, няма да може да застане и със силата на думите да обясни това, което прави. Има и такива случаи, за съжаление. Аз съм свидетел на това, как някои специалисти, лекари, много добри в своята област, трудно обясняват това, в което са много добри специалисти. Там и професията налага някои съображения, но политиката е публична личност. Само чрез речта и чрез действията, разбира се, ние можем да доловим какво прави. Как да прави? Канали, моля ви на това, което виждаме до момента в тази предизборна кампания за местния вод. Нека да започнем от вас, Веселина, защото вие сте присъствали на един от дебатите с петте основни кандидати в Софийския университет. Това, което ви направи конкретно впечатление, само моля ви без да споменаваме имена, за да не се окаже, че някой от някъде ще ни атакува за нещо. Значи, наблюдавахме неграмотно изказване, което е, нали, от хора, които говорят за висше образование, архитекти, инженери, адвокати, да, учители. Да, да ги включим всички. Които са хора, които част от тях са били част от образователна система години наред. Неграмотно изразяване, освен това се личи агресия в изказа им. Те са като не формират правилно мисълта си, търсят да агресират събеседника си, карат се, правят неща, които не сте научили да се изслушват, въпреки че те като политически големи фигури, особено една част от тях, точно това трябва да има умението да успееш да изслушаш другата страна, без да правиш едно събеседване на кокошарник. Само че тук става въпрос за съревнование, зад което стоят много интереси и понякога пак и съдби. Значи това няма как да не повлияе на емоционалната част от... И все пак могат да го направят така, че да не звучи така, все едно сме на женския пазар, защото повечето предизборни кампании в една или друга точка се превръщат края в един женски пазар, който всеки кръщи на всеки, използват се изрази, които са нецензурни, използва се агресивен и груп език. Никой няма да бъде убеден да даде гласа си за някого или да приеме неговите ценности, ако от телевизията той чува агресивна реч, коткодякане. Само, че едно проучване ни казва, 10%, всеки десети е склонен да си даде гласа срещу заплащане. Така че какъв език, каква агресия, какви неща? Не ни се иска да вярваме на тези статистики. Това, което вие казахте, много точно обобщава ситуацията. Динамиката на политическата ситуация определя динамиката в речевото поведение. Очевидно, желанието на всяка цена хората да влязат във властта премахва бариерите в общуването, премахва границите, като че ли езика остава на заден план. Свидетели сме на едно надприказване, на едно нежелание и неумение да се изслуша събеседника, на едно концентриране върху свръха за това, което аз казвам е единствено вярното. Изместват се темите, като че ли не се достига до това, което е важно за хората. Абстрактни отговори, абстрактни разсъждения. Струва ми се, че това трябва да бъде заменено с още повече конкретност. Да се бяга от клишето, да се бяга от това, което винаги е приоритет, това, което винаги е отговорност, а да се достига наистина с много конкретни мерки. И колкото се може по-простичко ни казвате, в този смисъл на финала да ви попитам, какъв смисъл можем да намерим днес зад израза «държа си на думата»? Убиха смисъла на израза «държа си на думата» българските политици много отдавна, защото дали по този или с този или с друг израз те казват подобни неща всеки път и всеки път хората са все по-разочаровани. Голяма част от българските изрази, които означават това или нещо подобно, вече в момента са с по-скоро подигравателен характер. Доцент Миланов. За съжаление, голяма част от думите и от изреченията, които българските публично говорещи лица използват, като че ли се откъсват от значението си и губят от тежеста си. Затова имаме толкова много клишета, затова има толкова граматически верни конструкции, които обаче някак си остават усещането, че са изпразнени от съдържание. И може би за това, че с тях се злоупотребява в политическата реч, накара хората да не вярват на тези думи. И е много хубаво да знаят нашите политици, независимо от какъв ранг и независимо за какво се състезават, пък дори в този момент, че са много
много внимателно наблюдавани и от професионалистите като вас в тази насока. Много ви благодаря. Доцент Владислав Миланов и студента Веселина Николова. Новините.